всички проблеми, които имаш в живота, са съставни части за това колко устойчив ще бъдеш ти в бъдеще. Следователно, ти можеш да имаш два типа живота. Първият тип е супер комфортна зона, да си мърдаш пръста за най-малкото нещо и буквално нямаш никакви проблеми. Следователно, никакви съставни части, т.е. ставаш мега кекав и дори най-малкото нещо в живота ти може да бутне. От другата страна пък, може да избереш наистина предизвикателен живот. Ти да избереш да правиш нещо, което всеки ден ще има проблеми, като бизнеса, например. Тоест, колкото повече проблеми, толкова повече съставни части, толкова по-устойчив ще бъдеш ти в бъдеще. И в един момент най-добрата рамка, която ти можеш да изградиш като начин на мислене, когато има проблем, не си казваш, не, какво ще правя, давай да отлагам, на още една уникална възможност и още една голяма съставна част, която аз да добавя, която му направи още по-голяма машина, още по-добра версия на себе си и още по-устойчив за бъдещите проблеми. Ако ти си заклещен в работа от 9 до 5 без никакво развитие и знаеш, че дълбоко заслужаваш повече, тази бизнес общност ще ти промени живот. Просто кликаш линк в описанието на този профил, избираш общност и влизаш през стотици хора като тебе, които изграждат AI онлайн бизнес. Лайв срещи всяка седмица, видео обучения и ментори от теб, които са изградили бизнеса за милиони.